незабавно да бъде прекратена. Точно момент за темите, по които ще говорим със следващия ми гост. Това е Калоян Паргов, председател на Стратегически институт за национални политики и идеи. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварили. Освен това, бивш председател на БСП София, днес организирате един форум, посветен точно на сигурността, проблемите на демографията. И това изказване на президента влиза в контекста на всичко това. Да добавим и член на Националния съвет, т.е. националния орган на партията след възстановяване от съда. Да, наистина, този форум не е днес, беше вчера. Т.е. ние правим така последващ отзвук от форума, който се проведе вчера. Това е поредния форум на Стратегически институт, който е свързан с една тема, която минава като хоризонтална нишка, като проблем на проблемите през всички сектори. Говорим за демографията, демографския проблем. Той се базира, разбира се, ние започнахме с едно изследване, което проследява тенденциите в последните 20 години, да го покажем. Дайте аз да покажа, за да е по-лесно за колегите. Да, заповядайте, това е за вас. В което изследване са засегнати различни въпроси и теми, свързани с средата на живот, и в което доказваме, че демографският проблем не е само въпрос на раждаемост. Той е въпрос на усещане, въпрос на заобикараща среда, като разбира се раждаемост, смъртност, продължителност на живот, прираста, отрицателния, за съжаление, до този етап, са само причините. А към факторите можем да добавим и политическата нестабилност. Това, за което говори и самия президент, социалното разслоение, и има динамика в отрицателна посока. Вчера разгледахме един аспект на демографията. Това е сигурността, което е едно ефемерно понятие, тъй като това е усещане на всеки един човек, дали се чувства спокоен и сигурен, както се казва президента, което разбира се има връзка с политическата нестабилност и въобще политическа ситуация, защото някой трябва да вдъхне стабилност и сигурност на хората в това, че ще ги управлява по начин, който ще доведе до благоденствие. Предполагам, че сте говорили за конкретни решения, които могат да се предприемат, конкретни мерки. Какви са те? Между другото, вчера така изникна една идея от част от говорителите на форума за пресечната точка на интересите на България, като към сигурността бяха добавени още две важни точки, като благоденствието, за което сега ви говорих, и като справедливост. Т.е. нещо, което трябва да бъде водещо в поведението на всички институции. Без значение коя партия е във властта. Т.е. пресечна точка, която може да обедини като принцип, като начин на мислене и на действие. Разбира се, говорихме и за конвенционалната сигурност, която е свързана пряко с войната, с конвенционалните заплахи, с готовността на армията и въобще на цялата система за сигурност да реагира в определени ситуации. И разбира се, отговор е незадоволителен. Повечето от участниците във форума стигнаха до извода, че няма система за сигурност. Няма система за национална сигурност в България към момент, която да може адекватно да защити интересите, защото армията и полицията, това са инструментите на националната сигурност, нали, които се намесват, не дай си Боже, в крайен случай, когато трябва да се използва сила. Между другото, говорихме и за закона за системата за управление за национална сигурност, който пък има отношение към Министерски съвет, към премиера, и в случая той е важен и сега в ситуацията на наводненията, защото той активира механизма за управление на кризи, които се управляват от Министерски съвет и в частност от премиера. Съвета за сигурност към премиера. Какво става с тези мерки и препоръки, които предполагам, че сте изготвили? Ще стигнат ли до властите? Първо, вчерашните анализи и доклади, които изложиха участниците, защото беше анализирани правосъдната, правораздавателната система, не само правоохранителната, са доста задълбочени, защото са от хора, които са работили в тези сектори и които имат опит. Взе участие бившия правосъден министър, досегашен посланник в Словения Младен Червеняков, който е известен с опита си в правосъдните реформи и в системите за сигурност. Той има и концепция, която изложи. Бившия премиер генерал Стефан Янев, който все пак също му се наложи така да управлява по-дълго от нормалното като служебен министър-председател и да се сблъска с немалко кризи. Хора, които са от сектора сигурност, имам предвид от МВР, хора от отбранителния сектор,
хора, свързани от частно-охранителния сектор, анализатори на системата. Но разбира се, сигурността трябва да бъде разглеждана в едно по-широко понятие, извън тези конвенционални разбирания. Говорим за икономическа сигурност, която е свързана с конкурентна способност, с стандарт на живот, който трябва да бъде осигурен като условие със съответните политики и бюджети, които сега ще се разглеждат в Народното събрание. Говорим за националния бюджет. Говорим за сигурност на инфраструктурата, която има отношение към един такъв проблем с земетърсите, защото това, което се случи в Турция, показа, нали, и Турция веднага взе мерки. Чуваме какво се случва там с проверките, с проследяване на сигурността на сградите, нали, след това фатално земетресение за някои от районите. Господин Паргов, сега на фона на това, което се случва в държавата, все пак вече имаме правителство след доста дълъг период на нестабилност. Очертава ли се по-стабилна ситуация според вас и как ще коментирате ролята на БСП в контекста на събитията? Да, аз разбирам, че не мога да избегна този въпрос, особено като член на БСП. Сега БСП избра според мен правилна позиция. Да не... тъй като имаше много слухове и я въвличаха във всякакви задкулисни игри, избра правилна позиция и това беше позиция, която и аз съм изразявал и още миналата година, като съм казвал, че дали ще се коалираш с ПП или с ДБ, устно или писменно, защото сега проблем е, ако не е писменно, значи няма коалиция, макар че това са нонсенс, ще бъде пагубно за БСП предвид състоянието и предвид това падане на това пето място, което е нехарактерно. Нали, само, че Бойко Борисов, лидера на ГЕРБ, заговори, че имало постигнато споразумение и че Корнелия Нинова, пък Свиленски, кой щял да е министър, всичко било договорено. Вижте, много неща четем. Самите участници се произнесах от двете страни. Аз не съм вътре в кухнята, т.е. не съм член на изпълнителното бюро, за да знам дали са водили или не са се водили преговори. Но очевидно, че имало подмятания. Но едва ли сега това е най-важно. Това е, го оставяме назад. В момента БСП е опозиция на това управление. Очевидно, че тази коалиция има фактори, които направиха и невъзможното да съберат несъбираемото. И то от хора, които бяха остри противници. И които преследват различни цели, влизайки в тази коалиция. Сега няма да влизам в злободневните епитети на кой кого изпира, кой кого пази и така нататък, но предвид състоянието на държавата, аз мисля, че час по-скоро трябва да започна да занимава с сериозните въпроси. Колко ще издържи според вас този кабинет? Не се наемам да прогнозирам, но предвид политическия процес и залога, считам, че бюджета ще бъде първия препъни камък, т.е. първото изпитание по-сериозно. Но ще бъде преминато, защото така или иначе трябва да има бюджет и най-лошия бюджет е по-добър от това удължаване. Местните избори са вече кръгълния камък. Там ще ми бъде много интересно да и на вас, и на всички да видим как едни коалиционни партньори ще трябва да се разберат какво правят на едни местни избори, защото обикновено коалиционните партньори се подкрепят и на местните избори. В тази връзка ще има ли, знаете ли кой ще е кандидата на БСП? Имате ли нещо общо за изборите в София? Разбира се, че имам нещо общо, като всички 8 и малко хиляди члена в София. Но няма да зависи от вас които... този път, нали? То зависи от хората. Нали? Като лидер на БСП София беше по-различно. Знаете какво ви питам? Вижте, то бивши лидери няма. Нали? То така. По-скоро бивши председатели. Аз съм казал моето мнение в партийните организации. Има една кандидатура, която сега стана известна тези дни, на Ваня Григорова. Мога да кажа, че ако самата тя се съгласи, защото аз нямам информация дали е съгласна, но все пак се обсъжда масово в партийните организации, може би ще е най-доброто, което за този момент БСП може да извади. Ако тя откаже? Кандидат. И това е финал. Сигурно ще има и други кандидати. Но вие бихте застанали зад Ваня Григорова. Ами, аз лично считам, че тази кандидатура така на фона на това състояние, в което се намираме, би била подходяща за кампанията, която ни предстои. Калоян Паргов, председател на Стратегически институт за национални политики и идеи, биш председател на БСП София, член на Националния съвет на БСП. Останете с нас, продължаваме само след минути и ще си говорим за потъването на подводницата Титан, както и за това защо ВСС вчера реши да стартира процедура по избор на нов главен прокурор. Останете с нас.